Здравейте, приятели! Намираме се в село Балша, както ви обещах. Ще се заемем с казуса на трите отнети деца в това село, което се намира до София, до Костинброд, където са отнети три българчета, едно бебенце, едно 3-годишно дете и едно момиченце, направо с полиция от часа по физкултура. Сега съм при майката и бабата, майката на голямото момиченци, и която е и баба на другите две малки деца, и майката на двете дечица, които са в по-малка възраст. Спомнете си, след като се заехме с този казус, Министерството на социалната политика изнесе една клеветническа информация за това семейство, които вместо да го подпомогнат това семейство, защото така наречената закрила на детето би трябвало да закриля децата, а не да се опитва да отнема децата неоснователно и последствие да се опитва да дискредитира с клевети хората, на които би трябвало да подпомага и да съдейства за отглеждането на правилното на децата им. Сега давам думата на бабата и майката на голямото момиче да ви разкаже цяло от самото начало как се развиват отношенията между тях и държавата реално. Държавата, която им открадна трети деца. Можете да кажете? 2016-та започнахме да работим с закрила на детето. Тогава се роди малкия ми внук. Моята дъщеря роди на 15 години и се роди внук ми. Го бяха спрели още от родилното. Отидох в закрила на детето в Ръвница и разговарях с служителите. Те дойдеха, тогава живеехме в село Мрамор. Дойдеха, снимаха стаята, където ще се оглежда детето. Върнахме се в закрила на детето в Ръбница и с директорката говорихме. Тя вече отпусна детето да се пребере в къщи. Ние с мъжа ми подписахме молба, която ще отглеждаме детето и ще отговаряме за здравното му, за здравето и за отглеждането на детенцето. Първите 3 месеца в седмицата идваха на проверка 3 пъти. С увеличаване вече на месеците започнаха на месеца 2 пъти, после на 3 месеца 1 път, докато детето стана на 2 години и половина и с тях приключихме да идват на проверка вкъщи заради детето ми. Тоест заключението от тази проверка е, че вашата дъщеря има родителски капацитет и следва да се отглежда сама децата. Да, през това време, когато бяхме под наблюдение на закрила на детето, те ни дадоха на дъщеря ми и на внучето ми към СОС детски селище. Не я обучаваха за родителски капацитет, а на него му помагах с дрешки, обувки, играчки, ето такива неща. На година и половина, когато стана детето, те приключиха с закрила на детето, вече приключи с нас. СОС детски селища приключи с нас. И на 2 години и половина вече приключихме и с закрила на детето. Кажите ми сега за последното 2019-та какво се случи? Еми 2019-та на 8 септември аз си бях вкъщи. Дойдеха от закрила на детето 4 служителки. Всъщност те и не се представиха имената си как са им. Аз ги поканих да влязат. Влезнаха. Трите бяха малко така по-усмихнати. Едната си беше навръщена. Питаме как, с какво храня бебето. Аз си казах, че с кисело мляко. Просто нямам пари за адаптирано мляко. И това не е храна. За мен е за... Питаме дали му давам сок, чай. Аз му казах, че му давам плодови пюрета. Съм почнала да му давам. Каза, че жилището е малко.
Толкова хора не може да живееме в това жилище. Мисля, че прекъсвам. Те казват, че жилището ви е малко. Те са закривали детето, които са част от социално подпомагане, а те случайно да ви насочиха към това да подадите молба пред столична община за резервно жилище, общинско жилище, каквото реално ви се полага, за да може да имате нормално жилище, където да се отглеждат тези деца, защото те идват и казват, че жилището ви е малко, но всъщност виждат, че вие не разполагате с финансови и материални средства да си осигурите по-голямо, но те не ви помагат социално, както те би трябвало, като социално подпомагане да ви подпомогнат социално. Просто констатират това нещо и с това основание ви отнемат деца. Да, но те не са ми предложили за общинско жилище или по-голямо да ни помогнат. Само тогава ми предложиха да мина на психолог, курс за психолог и курс за родителски капацитет, което аз отказах. Защото им казах, аз съм 50 годишна жена, отгледала съм две големи деца, плюс моето момиче на 12 години, плюс двама внука още гледам. И им казах, че просто не виждам с какво може да ме научат да гледам децата си. Разбирам да съм 17-18 годишна жена, да. И те си тръгнаха на тръгване, аз си казах на госпожата, която се беше намръщила, че идва при деца, поне малко трябва да някаква усмивка, защото децата се плачат. Тя се обръща и ми казва, че съм много агресивна. Коя се оказа тази жена? Еми, това е, по техните думи, това е била шефката и всичко зависело от нея. И аз им казах, че просто така мен това не ме интересува. Държавните служители се чувстват като едни местни феодали, които не считат, че те не изпълняват закона, ами просто съдбата на хората, които те би трябвало да контролират, е в техните ръце. Сега искам да направя малко съпоставка, защото ви казахте, че преди съм правили проверка, която е била по-комплексна, но в крайна сметка са оставили децата на вашата дъщеря да ги гледа. Но сега идват с анонимен сигнал и още след първата проверка идват и отнемат не само нейните деца, но и вашето до голямото дете. Тук искам да направя връзка между това, което многократно сме казвали за промените в закона за закрила на детето, промените в наредбата и за тази така наречена национална стратегия за детето. Ето това са резултатите. Виждате в миналото, когато са правили проверка, как е извършена проверката комплексно. Сега идват просто по анонимен сигнал, това, което за ние многократно сме ви сигнализирали за това, че ще се стигне до такъв момент, в който просто децата ще бъдат отнемани по анонимни сигнали и хората няма да имат абсолютно никаква възможност да опровергаят информацията в този анонимен сигнал и да реално да защитят правото си да отглеждат децата си, което е прогласено от ОНЕ. Извинете, че опитам да продължим. И на 17 септември 2019-та моята дъщеря дойде долу при мене и каза, че са взели двамата ми внука. Тя ти обясни как, мамо. Закрила детето с детска полическа стая, взела полицай, дойдеха пред нас. Спреха три коли. В едната кола закрила детето две служителки, а в другата кола детска полическа стая, а третата кола беше с полицията. През това време нито почукаха, нито нищо. Влезнаха, взеха бебето от количката как си лежеше. И голямото ми детенце, детето на 3 години, се оплаши. Почна да реве и аз го взех на ръце. В този момент звъна на мама да й каже какво става в Бауша. И те ми взеха и другото дете, дръпнаха ми го от ръцете на сила. Дръбнаха ти детето от ръцете на сила. И тези служителките на закриване детето. Да, също къде дойдеха, само че беше четвърт, само беха три. И следващия момент качва детето пищящо, реващо в колата. Комшиите се събират, но не могат да направят нищо. Полицията застава, двама полицаи стават на вратата, да не излезна, докато не тръгна колата с двете деца. И тогава ми дават заповедта, ми я фърлят на леглото.
Фърлят ви заповедта, без да ви обяснят какво пише в нея, без да като държавни служители да ви разяснят правата, как имате право да обжалвате, пред кой. Просто са ви фърлили като на някой куче заповедта и това всичко се случва пред полицаи, пред служители на кметството, пред служители на общината, пред служители на социално подпомагане, пред служители на закриването и на полицията. Ето това е точно, което аз многократно съм ви говорил за този така наречен мултидисциплинарен екип, който аз многократно съм наричал и за мен е най-правното наименование семейно гестапо. Това е точно семейното гестапо в действие, как те идват с полиция, с представители на педагози, с представители на общината, с представители на социално подпомагане и закриване на детето и отнемат децата по анонимен сигнал, без да имат, без да дадат възможност въобще, дори и без да връчат и заповедта. Затова сега искам да разкажете ви за отнетото голямо момиче, което е вашата дъщеря и за това как те не са ви връчали заповедта преди това, как ви сте научили всичко по-сладко. Тя дойде при мене, каза ми и оттам вече отидох в закрила на детето Връбница в 11:30 до обяд. Почнах да попълвам молби за да мина на психолог да карам курс за родителски капацитет, молба за да искам право да хода да виждам големия си внук, малкия си внук и вече в 3:30, когато пиша всичките молби. Той, мъжа ми, тогава му се обадих и той пристигна в закрила на детето. И в 3:30 една от служителките там идва и ми казва: трябва да ви съобща лоша новина. Вашата дъщеря е иззета от училище. И аз вече ги питам на какво основание сте ми взели детето от семейството, сте го извели. И тя на колко години? Тя е на 12 години и как така без аз да присъствам, вие ще вземете от училище. И ми вика двама полицаи от второ районно и една от служителка от закрила на детето са били и са я взели от училище. От час по физкултура, изкарали се. Пред децата, целия клас, пред цялото училище. Да, децата са били на двора и са изкарали двамата полицаи и служителката като някой престъпник. И аз питах, че искам да говоря с директорката на закрила на детето. Те ме пратиха в социалните във Връбница, отидохме там. Попитах ги и пратиха ме при една от служителките. Тя каза, че е служителка, не е била директорката на закрила на детето. Докато разговарях с те от закрила на детето, дойдеха чак там и това вече беше 4:30 след обеда. Връчиха ме заповедта там. Това е по-сладко. Да. И аз трябваше да я подпиша. Подписах я. Вече като се прибрахме тук в къщи, прочетох в заповедта на всичките какво пише. На Теодор пише, че съм го спирала от здравно осигуряване, което не е верно. Детето са му бити ваксини. Единствено на 3 години почти детето ми се разболя, заведох го в обеля в поликлиниката и докторката ме пита детето дали има алергия към лекарства и аз им казах, че моето дете до сега не е боледувало така сериозно да боледувало, да го вода по доктори, температура не мога да кажа, че не е дигал. И викам, не знам дали има алергия към лекарства, изписа му антибиотики, сиропи и такива, писи детето, защото доктор Дянкова я нямаше в Доброславци. На Емил ваксините двете, където са му трябва да му се бият, му бяха бити. И третата ваксина трябваше на 18 септември, преди да... А те на 17 го взеха. Да. Теодор трябваше да го наредим вече в детската градина в Доброславци. Чакахме да освободят едно место. Тя се кандидатстваше като самотна майка. Да. И трябваше вече след 17 да отиме до детската градина. И да започнем да му правим изследванията за нужни за детската градина и да започнем детска градина. На моята дъщеря в заповедта пишеше, че класната госпожа Борисова е казала, че
Майката е била агресивна, не се е интересувала от учебния процес, от неизвинените, от извинените отсъствия на дъщеря си, че не съм ми давала по 5 лева да има джобни за закуска, че не е ходила с закуска на училище, което аз на 18 имаше родителска среща, нищо, че детето ми е взето и изведено от семейството. Аз отидох на родителската среща, говорих с директорката, говорих с госпожа Борисова, попитах ги, показах им какво е написано, нали, в заповедта. И отговорът от тяхна страна и на директорката и на госпожа Борисова беше, че те просто не са ходили в училището да питат за моето момиче. Да, това просто. Те са излъгали в заповедта, казвам, че са питали. Да. Че са питали учителките и дори да. Са казали, че учителките са дали лоша характеристика за да, вас. Да, и за характеристика за Цветелина не се искали от закрила на детето. Директорката, защото тя е нова сега, за първа година е там, даже вика и характеристика на Цветелина. Да, наистина, аз не мога да идам по 5 лева. Нейните са ученици, са богати. Но когато съм имала възможност, съм им дала по 2-3 лева да си купи закуска. Ма това е проблем винаги на тях, а не на вас, защото те са Агенция по социално подпомагане. Закрила на детето е подопечна на Агенцията по социално подпомагане. Те са длъжни да подпомагат социално. Това, че те не са си свършили тези задължения, не могат с това да го изтъкват като основание за отнемане. Ние многократно сме се борили точно за това, че не могат деца да се отнемат поради бедност. Защото има хора, които използват децата си за неморални дейности. Примерно за проституция и така нататък. Тези деца са наистина под риск. Но тогава говорим за че родителите нямат наистина родителски капацитет. Но когато родителите имат родителски капацитет, но нямат материални средства, държавата е длъжна да ги подпомага. А в случая те просто се възползва, защото тези хора няма кой да ги защити, те не могат да си позволят адвокат, те не си знаят правата, не знаят къде трябва да успорят примерно заповедта и те им идват като лесни и отнемат са бели хубави деца, руси, защото аз се видях детенчето, и тези деца просто ще бъдат продадени в Западна Европа, защото там такива деца се търсят, руси. С черни коси са продават в арабския свят. Ние този факт сме го разкрили многократно, как се изнудват чужденци, които искат да осиновят деца и как се отнемат. Единствено е така добри гледания, добре развити деца, защото те са, колкото и грозно звучи, те се търсят на пазара на деца. А нашите институции, социално подпомагане и закрила на детето, включително и техните покровители в министерството, те реално участват в този грозен бизнес по продаване на деца. И ние сме го разкрили многократно, как те изнудват чужденци, как дават им децата безоснователно за известно време да свикнат с тях, после им ги взимат, казват им, че няма да не може да се получи процедурата по осиновяването и после започва, после им се обаждат по телефона и им казват, че нещата могат да се случат, но трябва да отидат на среща, на 4 очи, оттам започва едно надаване, едно изнудване. Проучване на чужденеца, с какви финанси разполага, до каква степен желая да осинови детето. И започваме изнова. Ние имаме сигнали от такива чужденци, които са искали да осиновят деца, но са били вкарани в тази корупционна схема. Извинявай, че за прекъсване, но мисля, че трябваше да го кажа това нещо. Аз, нали, не са искали родителски капацитет. Доктор Бозова била казала, че не съм се интересувала от детето. Пращала при мен жени, да. Аз на 12 години не знам Цветелина кога има ваксина. Ако е до 3 години, знам всеки месец, през 6 месеца има ваксина. Прати една жена, тя ме викна и тя ми каза, Катя, утре трябва да е при мен. Детето веднага на другия ден отиде, би ваксината. Когато е болна, тя е вече голяма. Тя с мен не иска да ходи на доктор. Отива на доктор, преглежда я, изписва и ние купуваме лекарства. Верно, миналата година отсъства повече, защото беше по-болна, да кажа. По-леко се обличаше и мисли, че както всеко едно младо му обича. И повече настиваше. Моята асистентка тя не е много. И по тия причини отсъстваше. Не мога да кажа, че отличничка, има среден успех. Но не е уставачка. Не,
все пак си ходи редовно на училище. На Емил в заповедта пише, че поради това, че бабата знае как се гледа деца и го храни с кисело мляко, неподходяща храна за децата, кисело, да, за децата, да, за възрастта на бебето, и заради това са го извели от семейството. Защото яде кисело мляко. Да, защото яде кисело мляко. Специално предупреждавам всички родители. Не купувайте кисело мляко и не храните децата си с кисело мляко, защото ако разберат социалните, че храните децата си с кисело мляко, веднага ще ви ги вземат. Виждате за какво става въпрос. Това е основание. В рамките, нали, на шегата. В заповедта за отнемането на голямото дете наистина е написано, че е дадена лоша характеристика от училището. Но в последствие разбираме, че никой не е идвал да ги пита учителите, каква аджаба е характеристиката на майката и на детето. Те просто са излагали. И грозното е, че ние в момента ще обжаваме тази заповед и ще отменим в съда. Но няма кой да потърси сметка на тези, които са клеветяли в тази заповед. Защото ние многократно сме осъждали държавата да заплати обезщетения, да направи определени действия. Но никога до сега държавата не е упражнила правото си на регресен иск срещу служителите, които са виновни за тези обещания, които държавата плаща. Защото в този случай ще стигнем просто точно до това. Ние сме го говорили и с нашия екип от Български юридически комитет и с адвокат Николов, че този случай ще го доведем и до Европейския съд за правата на човека за обещания, защото ние многократно връщаме деца, но душевната травма, която държавата причинява на семейството и на децата, тя е непоправима. И никой реално не обещава тези родители. Те просто се радват, че са излязли от опасността да ни им върна, и се радват, че им връща детето. Но тези деца никога не е трябвало да бъдат отнемани. И тази душевна травма, която е причинена на семейството, трябва да бъде обещена. Затова ние ще стигнем и до това, защото държавата не може безнаказано да го прави това нещо. Не може безнаказано. Трябва държавата да си понесе отговорността, за да може, за да се знае, че всяко такова неправомерно действие, особено когато става въпрос за деца и когато се влиза в такава лична сфера, строго семейна сфера, трябва държавата да понася своята отговорност, защото тези деца реално са бъдещето на държавата. На държавата, тук няма държава, на тази страна. Извинете, че запомнят. Пропусна, когато на 8 идваха, аз им казах, че щом е малко жилището, има отсреща в нашия двор, има още едно помещение. Ще го вземем до края на септември. И оговорката беше, като го взема на стана майката с двете деца и го... на реда за живеене, да им се обадят да дойдат да видят и другото помещение. Но те не изчакаха. Просто на 17-ти дойдеха и ги взеха. Дадоха ми от закрила на детето Връмница, ми дадоха телефоните на Бяла Слатина, да мога да си оговоря с служителите там, среща с дъщеря ми и в Пловдив за среща с внук ми. Само да уточним. Трите деца са отнети и са разпределени на три различни места. Да. На първото дете, голямото дете е в Бяла Слатина при приемно, да, семейство. Тригодишното момченце е в приемно семейство в Пловдив. А малкото бебе е настанено в детска къща от семейен тип, наречена детско щастие. Какъв цинизъм! Те унищожават щастието на това дете и го пращат в дом детско щастие. Какъв парадокс? И обадих се на 20-ти в закрила на детето в Бяла Слатина. Говорихме си с служителките там и им казах, че на 24-ти ще пътувам за Бяла Слатина. Отидохме в Бяла Слатина с мъжа ми, срещнахме се преди това с служителките. Те ми обясниха, че когато ми е връчена заповедта, не съм написала му обаче, искам да върна дъщеря си в биологичното семейство. Всъщност, нали сте подали пак му оба така? Да, сега... подадох
и аз им обясних на жените, че са ми я връчили 4,5 и затова не съм и повече не съм ходила в закрила на детето и не съм я подал. Те там бяха много разбрани, не са като в Връбница, да кажем. Mm-hmm. Против тех нямам нищо, просто са разбрани хората. Те нямат касателство. Нямат, да. Не. И една от служителки се обърна и каза, просто не виждахме смисъл защо Цветелина е изкарана от семейството. Беше чиста, спретното дете. Направиха ни среща с дъщеря ми, видяхме се. Говорих с нея, защото тя малко по-буйничка такава. И аз я очаквах, че ще избяга от семейството и просто я обясних. Казах и да не прави глупости, да си дим кротка и мирна, да си ходи на училище. Че рано или късно ние ще си я върнем в семейството. И с нея се видихме, но тоя петък ще ходиме в Пловдив да видим внук ми. Но там вече ще е най-голямата трагедия, аз си го казвам. Ако издържа там, значи на всичко друго ще издържа. Нещо да не ми стане лошо, аз съм с високо кръвно, вредено сърце. До сега се държа, но там сигурно... Това бебенцето 3-годишното, където е? Да, момченцето 3-годишното, защото на него, колкото и да му обяснявам, не мога да му обясня, защо в момента не мога да си го взема. То ще пищи, ще реве, ще си такова, там ще е най-голямата трагедия, но трябва да отида, защото не ги ли потърса 6 месеца, те ще ги сложат в... Да, за осиновяване. Директно минават за осиновяване, което няма да им го позволя. Разбира се, ние няма да го позволим. Мое скоро време ще бъде върнати. И сега получих писма, само аз получих писмо, че трябва да мина на курс за родителски капацитет, за психолог, но трябва да отида във Връбница, да се разбера с служителката, да се оговориме кои дни трябва да хода на родителски капацитет. Да уточним едно нещо само. Това е тази жена, тя е майка на майката на децата и на другото дете, което е отнето, което е взето направо от часа физическо, за което казахме, че са излагали, че педагожките в училището са дали лоша характеристика, което не е вярно, което при служителите на социално подпомагане закрива на детето в Бяла Слатина, където е те, които отговарят за приемното семейство, където е настанено. Те също са казали, че няма причина това дете да бъде отнето. И имате трето дете, което си е самостоятелно, което си е взело живота в ръцете, което си е станало личност, тренира футбол, да. Футболист е. И да, тази жена, те в момента ще учат как да си гледат децата. Тя в момента вече е баба от едно, баба на две деца. Едното дете е на 13 години. И те в момента ще учат на нея на родителски капацитет, а в същото време, вместо, нали, защото е задължително, те са задължени по закон, когато няма дете, веднага да включат в курс за родителски капацитет майката на отнети деца, те не са направили това по отношение на майката на малките дечица, която трябва, където ни трябва да доказваме, че тя има родителски капацитет, при положение, че те не могат да докажат, че тя няма родителски капацитет. Те просто идват срещу някакъв си анонимен сигнал, то анонимен сигнал може да го подали и те. Може аз директорката да си е написала анонимен сигнал и да си го е входирала. И ние сега в момента трябва да се занимаваме, да връщаме деца, които са отнети, защото Гошо от почивка бил казал, че жената няма родителски капацитет. И говорим за разликата между когато беше в действие стария закон и преди промените, които дори още не са влезли в сила, но както многократно съм казал, че вече те се прилагат с инструкции от Министерството, въпреки че това е абсолютно незаконосъобразно, защото тези промени в закона все още не са влязли в сила и влязли от 1 януари 2020 година, но с инструкции, с заповеди, с някакви подзаконови нормативни актове, с устни заповеди, те реално се прилагат в момента, защото виждате, ето, това, което ви казах, анонимни сигнали, идват, взимат децата поради бедност, ето, точно поради бедност, взимат децата поради бедност, защото вместо да ги подпомогна на тези това семейство, те им взимат децата. И освен това, което ви казахме, за семейното гестапо. Те идват
с полиция, с служители на общината, служители на прокуратура, служители на социално подпомагане, на закриване на детето, с няколко патрулки. Как виждате, колко институции действат заедно и в синхрон, за да отнемат деца от тези хора, беззащитни българи, които вместо да бъдат подмогнани, им взимат децата. В същото време, 30 години, в България има всякаква престъпност, организирана, битова, престъпност на белите екички. Нищо до ден днешен няма нито един осъден политик, нито един осъден престъпник, истински престъпник, но те работят задружно, само да взимат децата. Всичко това е една, както сме казали, една схема за запечелене на пари. Запечелене на пари, защото тези деца реално се продават на чужденци. Или се дават за осиновяване на роми, които отиват на почивка в чужбина с тях и там ги дават за осиновяване вече под чуждото законодателство, което е едно заобикаляне на закона и на разпоредбите за осиновяване на деца от чужденци, български деца от чужденци, защото има специални разпоредби за прилагането на тези процедури. Когато ми връчиха заповедта, вече прочетох, че трябва да отида в административен съд София град, да подам жалба. Подадохме жалбата. Ходих в Държавна агенция за крила на детето. Там подадох жалбата против това, че са ми отнети децата. Против заповедта до административен съд. До административен съд София. И до Държавна агенция за крила на детето. Това по административен път вече. Да, аз ги подадох лично и при Държавна агенция социално подпомагане. Да. Там имаше една служителка и на министъра на труда и социалната политика. Исках среща с него и тя в един дан момент се обърна и ми каза: министъра няма приемни часове и не приема хора. Значи викам... Само извънземни приема министъра. Господин министър не приема хора, които са от народа. Той явно хора не приема. Не знам, само... ето това ми беше казано и ми каза, че мога да пусна молба до... там до някакъв съвет, те ще я разгледат, ако решат да ме приемат, значи ще ме приемат. И аз се отказах, тръгнах си. И това беха всичките неволи, които вече вървиме. И тогава господин Николов и неговия екип, както и вие, се свързах с мене. И от сега нататък те действат по тия закони, защото аз просто ние сме ви казали, че ще се върнат децата. Ние заедно с Петю Николов си действаме. Имам много такива случаи, където сега нямаме случаи, където да не сме успяли да върнем. Особено когато има точно такива случаи фрапантни отнемане на деца поради бедност. Поради бедност. Тъй, че в закона е достатъчно ясно е разписано, че в такъв случай трябва да се подпомагат семейството. Особено в случая говорим за многодетно семейство. Тази жена е родила 3 деца. Да, нейната дъщеря има вече 2 деца. Тези хора имат доста голям принос за бъдещото поколение на България, защото това реално е бъдещето на България. Българите не раждат деца. Българи няма. България е страната, която се топи най-бързо с огромен демографски срив. И ние вместо да подпомагаме и да стимулираме раждаемостта, какво правят? Те отнемат децата на малкото жени българки, които раждат деца, защото реално българки не раждат. Не раждат, това е факт. Колкото и да е тъжен този факт, това е реалността и имаме изключително голям отрицателен приръст. В настоящия случай, за това, което ние ще предприемем, като Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства, ще атакуваме заповедите за отнемането на децата пред административен съд София и ще изчакаме да бъде пофудирана те, защото имат срок от закриване на детето. Ако искат да наложат тази мярка за извеждане от семейството в приемни семейства, те трябва да подадат искова молба до районния съд по местонахождение.
където ние ще оспорим и като страна имаме право да участваме в съдебното дело. До сега такива дела, ако сме водили много, множество, и до сега винаги сме ги печелили. Знаете за случай, че трети отнети деца на вдовицата в Сливен, на отнетото бебелото от празното кошче в село Арда, за 11-те деца отнети на най-голямото българско семейство в Русия. И много, много други такива случаи, където няма да допуснем, защото това е нашата кауза, няма да допуснем България, въпреки че се топи, въпреки че че българи реално не останаха в държавата, малкото хора, които раждат, те им отнемат децата, вместо да ги подпомогнат. И сега да стигнем и до това. Министерството на социалната труда и социалната политика, които те са длъжни да осигурят едно нормално житие на това семейство. Т.е. те трябва да им осигурят възможности да си осигурят доходи, т.е. ако трябва да им осигурят и работа, трябва да им осигурят и нормално семейно жилище. В случая това нещо не е направено. Защо? Ние многократно сме разкривали точно такива случаи. В Бургас разкрихме, че сирачета, които работят и не се занимават с престъпна дейност, живеят на улицата и се реално спят на плочките в зимата, където могат да измръзнат. В същото време общинските жилища са разпределени между роднините на социалните работници. Това нещо се случва и тук, в столична община, което е за... Аз нямаме доказателство, но за мен тази тенденция се случва и навсякъде, защото ние имаме доказателства това, че се случва в Бургас. Ще го проверим и в София, в столична община. Вместо тези жилища да бъдат разпределени за такива крайно нуждаещи семейства, защото това е многодетно семейство, което освен че тази жена има 3 деца, нейната дъщеря има още 2 деца. И те са ги оставили да живеят в един магазин, в един селски магазин, който те си плащат найма като без абсолютно никакво подпомагане. Това е нашата държава. Държавата реално е мащиха към хората, които дават принос за тази държава, защото прането на деца и това е истинския принос, който дава всеки за нашата държава и за следващото поколение. Те вместо да дадат възможност тези хора да се развиват, да имат едно нормално бъдеще, те са ги оставили и въпреки това нещо, техният цинизъм е безграничен. Освен че не са им дали възможност, освен че не са им предоставили едно от многото резервни жилища, общински жилища, които притежава столична община, които са разпределени между тях си, ненуждаещи си хора, за да си защитят еничарската кражба, защото това е една еничарска кражба на 3 деца, публикуват снимки, манипулативни, клеветнически снимки, искат да дискредитират това семейство, вместо да го подпомогнат. Това е просто неизлично да бъде коментирано и ще бъде атакувано пред съда по закон за отговорността на държавата за вреди, както и пред Европейския съд за правата на човека в Страсбург. Защото тук имаме нарушения на множество права, право на образование, правото на родителите, на биологичните родители да се отглеждат децата, които са прогласени от Конвенцията на ООН за закрила на децата, от Общата харта за правата на човека, от включително и от Американската и Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи. Сега искам да попитам теб, тъй като твоето положение е най-трагично в случая. Как се чувстваш сега, след като ти взеха децата? Те си бяха реално част от теб. Много зле. Плачеш ли си редовно? Даже баща ми и майка ми войме тази война, че аз не искам да ям, а баща ми вика яш и мама. И само ми се кара, че не ям. Просто... Нямаш апетит, нямаш желание за нищо.
Искам да се държиш, ще ги върнем децата, не искам да направиш някой глупост, защото тези деца ще бъдат върнати. Ти трябва да си на мястото, за да ги гледаш, защото ние ще ги върнем. До сега винаги сме ги връщали и за напред винаги ще ги връщаме. Особено на такива фрапантни случаи, където отнема деца поради бедност. Сега, дай малко само. Тъй като Министерството на труда и социалната политика показа едва ли не, че живеят в някаква си обор или нещо такова, виждате, е това е легалцето, телевизор си имат хората. Бюро си е нормално, е печка на дърва. Ето виждате, подредено е, чистичко е доколкото е възможно на такова място. Ето сега ще изляза да ви покажа къде са ги оставили, държавата къде е оставила това семейство, многодетно семейство да живее. Това е един магазин, това не е жилищна сграда, това е един магазин, където хората просто защото нямат възможност, са ги оставили да живеят тук, вместо да им дадат семейно общинско жилище, каквото им се полага като многодетно семейство. Ние ще подарим, сега ще подготвим документите на това семейство за общинско жилище, защото считаме, че това е най-правилното, което трябва да се случи сега, да бъде това семейство, да му бъде осигурено едно общинско жилище, където нормално да живеят едно, две, три деца. Така че това, което исках да ви кажа, давам възможност всичко да се обърнете, тъй като в момента само в момента на живо наглед към 500 човека и искам да кажа, че какво как се чувствате, какви са ви надеждите? Как се чувстваме? Аз вече психически и сте доста силна жена, но въпреки това аз виждам, че психически вече съм на края на пределите си. Физически почва да му удрат нервите в краката и трудно вече хода и на работа и такова, но все пак хода и мисля да издържа до края, за да мога да си взема да си гледам децата. И искам да си ги върна в моето семейство, защото много ги обичаме и много ни липсват. Кажи, че нещо за сестричката ти, за дечицата ти, които ги няма, как се чувства всяката ги няма и мога да ти гарантирам, че скоро ще бъдат при теб. Много мили са сестра. Но. И Теди и Емил. И тримата много мили са. Нормално, те са твоите дечица. Ето това е. От България. От село Балша. И относно една грозна еничарска кражба на държавата, която вместо да подпомогне това семейство, многодетно семейство, тя отнема децата и защитава еничарската си кражба с клевети, лъжи и грозни опити за да бъде дискредитирано това семейство. Вместо да бъде подпомогнато. Това семейство е оставено просто на произвол на съдбата. Просто са видяли, че единственото нещо, което могат да изкопчат, е да им вземат децата и да ги продадат на чужденци. Само че са пропуснали един факт, че съществува Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства и това няма да се случи, защото нас никой не ни е питал. До сега не сме позволявали и занапред няма да го позволяваме. Да живее България и смърт за предателите!